Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Честно казано, обикновено имам нещо интересно да кажа, но в момента съм толкова шокиран от това, което видях, че нямам дори някоя интересна фраза. ЦСКА не просто беше победен, а най-срамното е, че това 2 на 0 може би беше най-малкото, с което се разминахме. Те удариха две гради, едната Босато я спаси. Имаха сигурно още 3-4 положения, а истината е, че можеха да ни качат на много по-сериозен резултат. Трябва да си го кажем съвсем честно. Аз няма да обвиня нито един от играчите. За мен играчите не са виновни за това, което се случи. В нашата рубрика Гласът на фена след малко ще чуете допълнително мнение за нещо, което и аз си мисля, но не може една година вече, очевидно да не се опитваш да играеш футбол и да се надяваш, че нещо ще се случи. По този начин нещата няма как да се получат. Има играчи, не са толкова слаби. Обаче това лъкатушене от тактика в тактика просто е адски объркващо, то за нас като фенове, сигурно и за самите футболисти. Истината е, че този матч си го загуби треньора. Трябва да го кажем честно и почтено. Поздравления за опонента ни, бяха по-добри, заслужиха си победата, но аз пак ще го кажа. Това е Сепси. Това не е Севиля. За Бога, тези не са толкова силни. Да, грамотен отбор. Наистина. Шапки долу. Ама защо играем толкова насрано? Защо нашия отбор за пореден път пред изпълнен на българска армия толкова зле? Това са все въпроси, на които аз вече нямам отговор. Но са все теми, които сега ще обсъдим в нашата редовна рубрика. Знам, че няма как матчът да ви е харесал, но все пак, ако нашата работа ви харесва, ако това видео считате, че ви харесва нататък, като изслушате, цъкнете едно палче нагоре, всеки един лайк ни от полза. А също така и не забравяйте да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да пропусне нито едно наше видео. Също така, отдолу виждате и линк към социалните ни мрежи в Facebook и в Instagram, като специално в Instagram ще получавате нотификация за всяко идващо видео. Пепи, ти си един от редовните участници в нашата рубрика. В предварителния разговор ти спомена израза прекомерен респект към опонента, но защо се стигна до този крах? Ами да, използвах тази дума, защото след този безумен матч, безумно слаб матч, мисля, че няма фен на ЦСКА, който да не се съгласи, че това беше безумно слаб матч. Най-големият извод, който мога да си направя, е, че треньорите в тази една година, както ти спомена, не са си направили нито един извод. Ние в пореден важен матч излизаме, както ти каза, с прекалено голям респект към отбора, опонент. Независимо дали това ще е Лудогорец миналия сезон на два пъти, дори с по-непретенциозни съперници от българското първенство, предпоследния матч на армията, когато завършихме наравно и изпуснахме титлата. Нали, единственото изключение беше, когато последното вечно дерби срещу Левски, когато наистина излязохме смело, излязохме за победа, излязохме в атакуваща формация и наистина смачкахме съперника. И вместо да си направим нужните изводи по време на лятната подготовка, вече дойдоха доста класни попълнения. Значи, нека не забравяме, че този отбор на ЦСКА в момента е по-класен от този от миналия сезон, защото ние добавихме класа. Вместо да си направим тия изводи още и в началото да тръгнем ударно, ние само слушахме от Саша Илич още от подготовката, че това било най-тежкия съперник. Верно, най-тежкия съперник е Молтония 5, които бяха в групата, които можеше да ни спаднат. Това не е, извинявам се, не е Базел, това не е Севия, не е някой английски отбор, Уест Хем, да речеме. Това е Сепси. Ние трябва да излезем и да ги доминираме. Ние трябва да излезем особено на наш стадион. Първи матч. Няма правило за голове на чужд терен. Ние трябва да излеземе и да ги смачкаме. И айде да не ги смачкаме като резултат, но поне като игра да покажем желание. Не знам каква е тази настройка за всеки матч. Аз си мисля, че Саша Илич още преди да свърши подготовката, вече знаеше, че ще играе с трима защита. Нищо, че на подготовката си играхме с четирима защитници. Аз мисля, че още дори преди матч с Крумовград, той знаеше, че ще излезе с Сепси с трима в защита. И затова и срещу Крумовград излязохме с трима в защита. За едва ли не да им даде един матч да пробват да опознаят тази схема. Но за мен проблема не е основно в схемата сама по себе си, а какво тя издава. Тя издава страх. И този страх не е само в Саша Илич, той го предава на играчите. Той с това им казва,
вие не сте достатъчно добри, като да речем в защита, нямам ви достатъчно доверие, защото смятам, че ще направите груби грешки, затова за всеки случай си пускам трима в защита, па напред какво стана. И затова съм супер бесен заради тази настройка, защото това го гледаме цял сезон. И какво друго да кажа? Не мога да ги обвинявам играчите. Явно като това прекомерно пренавиване преди мача, което има оказано, е нормално да сбъркат. Просто не бих го обвинил нито Кох, който получи удар, според мен, това е друг въпрос. Нито Босато, който не извади още първото по време. Но в общи линии няма какво повече да кажа като водни думи. Просто съм много афектиран. Наистина, личи ти, че си афектиран. Аз ти казвам, аз до такава степен съм толкова шокиран. А най-тъпото е, че не знам, що съм шокиран, все като го очаквах да се случи. Не като резултат, като представяне. Просто наистина. Тоталната липса на концепция в този отбор е толкова плашеща. Както и наистина целият страх. И накрая да излезеш и да се оправдаваш с играчите, пък е още по-досадно. Но, все пак, много е важно да отбележим, че в днешния епизод имаме и нов участник. Викторе, да, матча със сигурност не беше приятен за дебют, но все пак на мен ми е приятно, че си част от нашата рубрика. В предварителния ни разговор също ти спомена нещо много интересно за цялостния процес от подготовката до този матч. Интересно ми е сега да споделиш отново твоите мисли и как всъщност всичкото това, което се случи през последния един месец, направи така, че този матч да завърши по толкова злополучен начин. Искам да кажа едно голямо благодаря, че ме поканихте да участвам и за сериозната работа от ваша страна. А пък за матча и като цяло за подготовката на ЦСКА, съвсем грешно подходи Саша Илиш като обстановка, защото готвиш приятелски срещи, нали, под гостовителния лагер в съвсем друга формация. Футболистите вече почват да свикват с нова формация и изведнъж първия матч си държиш на формацията от приятелските матчове. Завършваш негативно, нали, с 0 на 0 с Хебър Спас Зарджик и сменяш формацията с трима отзад, което за мен е шок за едни футболисти, защото те вече са свикнали, кажи речи, с тази формация и за мен това малко и шокира футболистите. Това наистина си е доста трудна формация за футболисти, които за мен ние не разполагаме все още за такава формация и за мен Саша Илиш си обърка своите играчи съвсем с тези размени на формации. А и честно казано, Сепси за мен изглежда един доста силен и корав отбор. За мен трябва да се смени формацията, защото с Файтон за мен си атакуваш, той не е типичен напад, той за мен е крило. И трябва формацията се смени, играем с крило, по-атакуваш, такъв е стила на ЦСКА, както е създаден този отбор, такава е традицията на този отбор. И за мен ЦСКА има своите шансове в реванша, защото преди две години, ако не се лъжа, елиминирахме Пилзен, точно като загубихме за 2 на 0 пред бой. Да, разликата беше, че загубихме 2 на 0 в Чехия, не в България, но тогава се отворихме много по-голям обрат като история на съперника, защото Виктория Пилзен за мен е на хартия много по-силен, отколкото румънския Сепси и за мен имаме реалните шансове да елиминираме този румънски кораф отбор на Сепси, но самите футболисти в Румъния трябва да излезат с съвсем различна нагласа и агресия, за да могат да обърнат двубой, иначе ще ми е изключително трудно. Това е моето мнение. Виктор, извинявам, че само ще допълнате. Според мен ще си излязат с наглас. Това, че трябва ли винаги да чакаме да се случва нещо, примерно да сме загубили титлата, да ни поведат 2 на 0, нали, в първия матч или нещо такова, за да почнем да играем футбол. И това още миналата година това си личеше във всички матчове. Знаете ли, ние сме един реагиращ отбор. Мен това е нещо, което убийствено много ме дразни. Ние реагираме. Аз бях убеден и това си го говорихме с хора около мене. Вика, ние ще реагирам
по някакъв начин в момента, в който тия ни вкарат. До момента, в който те не ни вкарат, ние ще седим и ще гледаме. Ма чакайте малко. Значи, на нас играта ни не се получава, на противника може да се каже, че след 25-та минута се получаваше. Техният треньор направи двойна или тройна смяна. При се, че реално на тях повече им се получаваха нещата. Ние нищичко не ни се получава. И седяхме просто и правихме същото. Значи, дефиницията на лудостта е да правиш едно и също нещо и да очакваш различен резултат. Искам също така да се хвана за нещо, което и Виктор каза. Чисто за формацията. Ама ние играхме с Торицов и Вион. Торицов е играч, който аз ще продължавам да защитавам за много от нещата, особено пък както беше обвинен след дуспата. Ама той видимо не е във форма. То просто си дичи от километри, че момчето не е във форма. Нали, специално в последния матч сложихме трима, освен всичко друго, за да може на новия ляв бек да му е по-удобно да има кой да го покрие. Еми, пусни го. Значи ти променяш нещо, за да е удобно на някой футболист, който пак е странно само по себе си, и след това го махаш. Аз съм напълно съгласен и с Виктор. Просто те се чувстват видимо адски объркани. И нещо примерно друго, което също трябва да се обсъди пак, което той каза. Ама то е фаетон, то си личи, че има футбол. Ама то от километри си личи, че е крило. И ти го мъчиш нападател. Същото миналата година. Хайнце, той е халф. Не, той ще играе нападател. Значи, ние се опитваме, и това пак ще го дам като пример, ние се опитваме с Орлем квадратчето да го вкарваме в кръгчето. Ама не просто да го вкараме, а да го струшим кръгчето и го направим квадратче. Просто такова поведение ми е много, много странно. Мене и психологически ми направи впечатление, понеже Саша Илич даде пресконференция, нали? Това не се случва много често преди мача, но може би защото беше задължен заради евротурнирите. Но тогава ми направи впечатление много нещо, което каза, че това ще е равностоен матч и който допусне по-малко грешки ще спечели. Чай малко, това не е финал за световно първенство. Това е матч това е кръг в два матча. Също Сепси, ти си фаворит, ти си в ролята на Постан, ти си в ролята на ЦСКА, който в последните 3 години два пъти е влизал в груповата фаза. Това начин настройката за матча било, пичове, нека само да направим някоя грешка да не стане страшно, па напред каквото стане, 0 на 0, споко, ние ще се оправим. Е това, ако е, това, ако е нагласата да направиш грешка, да направиш грешка, да направиш грешка, естествено, че ще направиш грешка. Ама то това и влияе на самите играчи, в смисъл, то е психологически. Той се личеше и в Торицов, и във всички, особено в защитниците, се личеше, че имаше голямо напрежение. Интересно ми е, Виктор, е примерно твоето мнение, дето сега матча мина, ти какво би променил, е така, не знам, просто какво мислиш, че може би можеш да се направи, което щеше да е по-успешно? Ми, честно казвам, аз нямам треньорските данни, че да мога да кажа най-професионално така, но като от, реално погледнато като хода на мачове и по телевизията гледам и от това, което виждам, за мен ние трябва да играем с един централен нападател и крила, т.е. да сме на формацията с 4-ма отзад и с 4-3-3, пример. Босато е добър вратар, изключително добър даже бих казал, защото този човек не е извадил сумата и мачове, няма как да го почна да го хуля и да го обижам, защото наистина е много класен вратар, мисля, че това е най-класен вратар, който е идвал както Райнс Боли е бил тук. И за мен наистина е много добър вратар, но модерният футбол е вратаря да може да играе с крака. Видимо, че Босато не може да играе с крака. Личи си, че има усет към играта, чете играта, което е много важно за един вратар. Излиза, знае кога да излиза, получават му се нещата, но стигне ли извън наказателно поле да почне да играе с крака и когато атакуваш играч от съперника го пресира, той почва да се един вид паника да получава. Той буквално се вцепенява и не знае какво да направи.
И за мен това дойде грешката при втория гол, защото той лесно можеше да избие в тъч, лесно можеше да избие, ако въобще към центъра. Той просто за мен се вцепени, получи някакъв страх и докато се осъзнае му отнеха топката и стана белят, както се казва. Но да, бих сменил формацията. Накратко да отговоря, бих сменил формацията и за мен бих искал да пробвам Евтимов или другия вратар, който дойде това лято, Орлинов, защото останах впечатление, че пък Орлинов в подготовката доста добре играе с крака и бих искал и да пробвам Евтимов и Орлинов като вратари, защото Бозато пък не е желязо. Да, вратар е със сигурност, изминава като километри много по-малко, отколкото полевите играчи, но и той не е от желязо. Мисля, че той се нуждае от малко почивка и бих сменил формацията и може би Евтимов да влезе на вратата за няколко мача. Интересно мнение. Аз лично, гледайки този мач, единството, което бих променил по някакъв начин, е ако може, нали, все пак централните ни защитници да не си подават топката 788 пъти, докато буквално някой получи аневризъм сигурно, защото аз се влудявах докато гледах това. Някакси, Пепи, интересно ми е и при теб дали си забелязал същото. Абе, защо от всичките? Имам чувството, че единствено Кордоба и Хайнц не бяха по някакъв начин имунизирани от това да подават топката напред. Това бяха единствените хора, които опитваха пас напред. С изключение на Линцет, който опита два пъти, единия път се получи, единия път не. Оттам насетне. Всички останалите просто връщат топката настрани. И пак, достигайки до този момент, когато няма дори ясна концепция какво се иска, ние с тия халфбекове, с Торицов и с Вион, то просто няма как да се почи. Ние сами убихме фланговете си, а оттам насетне в центъра просто си подавахме до откат, до момента, в който те дори даже не ни пресираха. Смисълто това беше най-странното. Те дори не ни пресираха. То просто те виждаха нашата абсолютно брутална слабост. Но интересно ми е твоето мнение. Ами съгласен съм. Включително и за Кордоба. Мисля, че той на някой път опита директен пас напред да, така, да пресече някакво линии на противника. Но в останалата част наистина разиграха само настрани. Но това не знам дали се дължи от една страна на факта, че халвовете първо, че те не можеха да изнасят топката като хората, което не е от, само от този матч. И отделно не се откриваха без топка достатъчно да искат топката. Uh-huh. Линцет се откриваше, разбира се. Според мен при него проблема не е мотивационен. Че има желание и иска да добре да изпълнява тази роля на дефензивен халф, но наистина не му се получаваше. Освен, че този пас, който споменава, който сбърка напред, спомним, че по едно време за малко да направи една асистенция за противниковия отбор. И за мен е тази слабост в халвовата линия може би довежда до това, че защитниците просто нямат опции. А вече оттам нататък, при положение, че халфбековете са сами на фланга и няма кой друг да потърсиш, да речеме, на фланга да се получи една широчина в атаката, още повече се убива изнасянето на топката. Положителни неща, между другото, колкото и да е странно, ми намерих в Назон и в Етон. Според мен Назон не е извън, тотално излязъл извън форма. Аз имах моите съмнения, че след така известно време, в което не е играл за нашия отбор, верно, че игра за Gold Cup. Но се личи, че и още е във форма и търсеше различни комбинации. А в Етон, както и ти спомена, Тео, се личи, че има футбол в това момче и има изключително голямо желание. Той няколко пъти покриваше, дори се връщаше в защита да покрива празни пространства, които се отваряха по фланговете. И то през цялото време ти го виждаш как пък него си го влече на фланга. Да. Особено да. Първото полувреме той беше, мисля, почти невидим, точно защото му е толкова очевидно непривично да играе на тази позиция, че няма накъде. Интересно ми е тогава, ако приемем, че си играе по друг начин, може ли пък да се търси проблема и в липсата на Юга, Виктора? Юга е доста опитен. Играч има много мачове за нас и знаем, че е национал на собствената си държава. Той е един доста опитен играч, който наистина
един лидер в центъра на терена и не само. И ако беше в халфовата линия, той със сигурност би помогнал, но не колкото Юга мисля, колкото един човек, който споменахте в миналия клип, а именно Лазар Тофек. Лазар е доста креативен халф, както споменахте в миналия клип. Аз наистина доста го харесвам Лазар и той си личи, че има това момче в футбол, но Саше къде ли не го използваш? Ако не се лъжа, имаше мачове, в които играеше като централен нападател. Един от мачовете мисля, че беше на Лалута срещу Локо Пловдив. Това момче играеше навсякъде, но не и там, където му е позицията. И според мен един Лазар много повече ще помогне в днешния бой, отколкото хора, които бяха вътре на терена днеска. Но иначе на самия ти въпрос, според мен Юга в центъра на терена би помогнал доста психически, физически най-вече, защото видяхме, че и физически изоставахме в центъра на терена днеска, защото аз не знам един физически играч от нашите в халфата линия днеска. Хайнц не е физически, Кариасо не е физически, нито Линцет. Линцет има малко повече физика, често казвам, отколкото Хайнц и Кариасо, но Юга със сигурност би помогнал чисто физически в центъра на терена. Наистина, Кариасо, признам, че на няколко пъти, даже и като преса се опитва, но и той някакси нормално е да не успее с чисти габарити да натисне опонента. Замислих се върху това, което ти каза, че всъщност ние много тежко ползваме много играчи, кажи речи, извън тяхната позиция, защото, не знам, и вие сега ще кажете, но за мен Торицов не се чувства комфортно, когато трябва да покрие целия фланг. Вион от ляво е ясно, поне според мене. Да. Фаетон. Вион е навсякъде. Да, да. Той е навсякъде, реално. Фаетон също се вижда, че там не му е удобно. Ама ние взимаме някакви играчи и това за втори път се случва. Миналото лято пак взеха се две крила. Не коментираме възможностите. Нали? Не коментирам Шегояни, Александров, къде, какво и що. И ние... Оп, смеяме тактиката и това не е удобно. Сега пак с тая тактика, как точно ще използваме Фаетон и Асприля, не е ясно. Така че тук просто има толкова много проблеми, че то, не знам откъде трябва да се започне дори. Аз даже си мисля между другото за Торицов, че да речем ако се играе в 3-5-2, неговият профил повече приляга за десния централен защитник, отколкото за десния халфбек. Защото той има скорост, но в защита, в нападение няма достатъчно добра ефективност при центриране, което е ключово за един халфбек. Абсолютно. Докато Вион, да речем, той има добро центриране с десния крак, сравнително добро. От статични положения мисля, че му е добро. Не малко голове вкарахме миналия сезон в корнери, но като го сложиш на левия халфбек, няма как да центрира с десния крак. Той трябва да се обърне и да изсипе в наказаното поле. Но за мен също ще се съглася с вас, в реванша абсурда е да играме с трима защитници. А и не знам дали ви направи впечатление, Вион почти не се включваше в нападение. Торицов се включваше в дясно, докато Вион много стабилно си покриваше в лява и почти не минаваше центъра, с което, кажи речи, ние лява зона нямахме. Ние не че имахме, ама ние така пък ептен не проимахме. И нещо, което все пак е важно да се погледне. Сега, ние седим и си говорим много, че все пак още е началото на сезона. Нормално е физически да не си в най-доброто си ниво, но има и друг момент. Сепси също са изиграли два матча. Те нямат повече матчове от нас. Не знам какво вие сега ще кажете, но ние физически не изглеждахме добре. Те изглеждаха по-бързи от нас, по-искащи, по-динамични. Това е нещо, което поне на мен ми е много странно, защо
пореден матч. Айде, в България, кажеш, то е рано още, ама с Хебър второто по време умряхме, с Крумовград последните 30 минути умряхме. Сега тия имам чуш, още 25-та, 30-та минута, чисто физически, освен всичко, ни биеха, което поне на мен ми е много, много странно. Отново ще кажа, разбираемо, нали, началото на сезона, ама те имат същата бройка мачове. Изглеждаха в пъти по-добре физически. Интересно ми е, Пепи, ти какво мислиш след това и Виктор? Да, така е. Особено в мачът с Хебър и с Крумовград съм напълно съгласен. Днеска не знам дали отчасти се дължеше и на все пак, че ни поведоха 2-0 и наистина психологически отбора тотално се срина. И, допреди това, може би първата половина от първото полувреме, мисля, че стояхме добре физически, но не знам дали не изразходвахме много енергия, понеже се пробвахме да ги пресираме доста високо. И не знам дали играчите са достатъчно подготвени да при такава преса в началото да успеят да издържат достатъчно физически. Но се надявам с течение на времето това да се подобри. Както ти казваш, началото на сезона е. Надявам се с следващите мачове това да се подобри. Аз си спомням един сезон, мисля, че 2021-2022, когато почнахме с Любо Пенев, бяхме още тренирали. Когато имахме едни безумни мачове срещу Лиепая. Просто ние тотално физически Лиепая бяха децвика равностойни на нас. Нали? Но след това изведнъж срещу Осиек и срещу Виктория Пилзен ние намерихме физически ритъм и успяхме точно в края на мачовете, и особено този срещу Виктория Пилзен у дома, да доминираме над съперника. Така че се надявам и това и сега се получи. Не знам дали вече е прекалено късно за Европа. Имам още шанс, надежди за реванш, разбира се. Но час по-скоро просто трябва да се види това физическо подобрение в играчите, понеже наистина е много странно. Имаме реални шансове срещу себе си, както спомнях при малко, защото 2-0 е преодолим резултат, но мисля, че можем да победим и да обърнем резултата и да продължим напред в Европа. Стига нагласата да е различна. И мисля, че няма как да е нагласата по-различна вече, от че си загубил в къщи пред 12 000, над 12 000 фенове с 2-0 и то с трагична игра за мен. И според мен нагласата трябва да е съвсем различна, но и за мен трябва да имаме смяна на формация, което пак със сигурно ще бъде шокиращо, както за играчите, както спомнях преди малко. Но за мен ще имаме по-реален шанс да елиминираме себе си, защото Асприля нападател ли ще играе? Файтон нападател ли ще го турмозим? Или пък това момче Илян Антонов, много големи надежди се дават на него, на контролата си личи, че има момчето потенциал? Е, има, защото лятото играха с крила. Е, ти сяка смени формацията и ти това момче го за три таланта, дори да е малък, ако има, ти му го затриваш с тази формация. И за мен имаме шансове, но проблемите са много, много дълбоки. И за мен искам да добавя едно много, много навътре нещо, което мисля, че, а именно защо отлагаме мачовете във вътрешното си първенство. Както спомена ти, аз себе си ги следях още при да дойде нашия двубой с тях. Те, както спомена и ти, имат същия равен брой мачове, както и ние. И не мога да разбера защо си отлагаме мачовете. Да, наистина разликата между края на сезон и началото на новия сезон беше доста малко. Но за мен не са толкова изморени футболистите, че си отлагаме двубойте. Мисля, че ЦСКА направи една доста добра селекция с широк състав, като имаме причи, имаме доста добри играчи, които може всеки да смени всеки, и то съвсем равностойно според мене. И не мисля, че трябва да се отлагат мачове, защото това също повлиява и на самия ритъм на футболистите. Мисля, в Хърватия, в Сърбия, в Турция не виждам отбори да си отлагат мачовете заради европейските турнири. Само ние в България си отлагаме мачовете, защото така ни е скимнал. Няма как да успеем да направим нещо като самия български футбол в момента, като си отлагат мачовете най-вече най-големите отбори в България.
Наистина, наистина. А отделно, нали искаме ти играчи да се стиковат? Ете, как ще се стиковат, като не играят мачове? Аз лично продължавам да твърдя, че съм против отлагането на тия мачове, дори от чисто утилитарна гледна точка. В крайна сметка, за какво плащаш заплати на 26 човека, ако ще отлагаш? Толкова ще отлагаш, плаща си там на 20, така и ще си знаеш, окей, ще имам някакъв там период, ноември месец, повечко мачове, но то се губи смисъла. Айте ти играчи, те не могат да свикнат. При се, че пък сега с тая загуба, която стана, дори не се знае играчите психологически в какво място ще са, така че пък може би точно сега е по-добре да не се играе. Срещу Сейнт Патрик с миналата година не играхме, та беше от полза. Драги приятели, напишете и вие отдолу в коментарите какво мислите по всичките тези теми. Трябваше да се отлагат мачовете. И интересно ми е да чуя все пак и мнението на Пепи, преди да минем вече и към финала на видеото. Аз съм съгласен, че не трябва да се отлагат мачове, но това трябва да дойде от футболния съюз. Всеки отбор по света, ако му дадеш възможност да си отложи мачовете, ще ги отложи. Това е моето мнение. Не, че го защитавам. Напротив, аз особено и като фен съм напълно съгласен с вас. Ние трябва да натрупваме игрови ритъм, трябва да обиграваме играчите. Но при положение, че има някакво написано или писано правило, от което могат да се възползват, и ми възползват се. И ние се възползваме, и Лудогорец, и Левски. Всички. Просто трябва да наистина да е малко по-стриктно от Българския футболен съюз и да не се позволяват, като има програма, да тя се спазва. Всеки го отлага, дори Мари Стоилов, като говориш, че му любима му ритъм е сряда събота, веднага си отложи миналата година покрай мачовете спазва. Всеки ги отлага, просто се възползва. И то, знаете ли кое е най-гнусното? Значи, отлага се, ако е гостуване. Да. Ако ми е домакинство, значи ние мият един, като домакинствахме на Септември и на Берое, да, без тях ще играем. Левски тогава, като домакинстваха на Пирин, да, без тях ще играем. Ама като трябва да гостувам и като ми е малко по-сложно, ете тогава не го играем матч. Ето тия малките неща изключително наистина много дразнят. Момчета, вървим вече към края на това видео. Благодаря ви за участието също така. Викторе, с тебе надяваме се следващия път да е по по-хубав повод. Надявам се, ясна истина. Драги приятели, сега ясно е, че сме доста афектирани всички. Аз затова се опитах все пак да не си изпускам нервите. Главно защото в един момент, както се казва, човекът е толкова шокиран, даже не може и да го направи. Аз лично си спомням как пролетта водех едни спорове по темата и даже го даваха този същия пример, който сега ще ви го дам. Преди 10 години Левски се бореха с Лудогорец за титлата и бяха дали всичко от себе си да печелят точки. Нищо не играеха. Цяла пролет нищо не играеха, биеха с един гол разлика, с някакви пълни късметлински мачове имаха. Помня го тогава, биха миньор с някакъв гол в продължението, биха 2-3 отбора, ги биха с пълен късмет. След това обаче, когато една година нищичко не си изградил, на следващия сезон, първият европейски матч, паднаха с 2-0 от Иртиш Павлодар. Виждате ли някак си тук как историята се повтаря? Не може една година нищо да не се гради, една година ти просто да гониш някакви резултати и да няма този отбор, как се казва, елементарната концепция как да вкара гол. Аз лично завършвам с твърдението, че миналата година имаше точно един такъв отвратителен матч, загубен с 2-0, и той беше матчът срещу Левски. И след него Саша Илич направи промяна, която беше успешна. Аз лично, колкото и странно да прозвучи, все още няма да сваля кредита на доверие, признавам, не е толкова голям, към старши треньора. Точно защото веднъж вече показа, че след тежка издънка той може да промени нещата. Затова нека да видим какво ще се случи другата седмица, дали може да се направи някаква промяна и най-вече дали просто ще тръгнем да изграждаме някаква концепция за това какво искаме. Но това е моето мнение. Знам, че особено примерно Тошко е на тотално друго мнение. С него ще си говорим в следващото видео. Интересно ми е вие да напишете какво е вашето отдолу в коментарите. И вече вие си знаете, че ако това видео ви е харесало,
ясно, матча пак няма как да ни е харесало, но ако видеото ви е харесало, натиснете палчето нагоре, всеки един лайк ни е от полза, а също така не забравяйте да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да пропусне нито едно наше видео. Също така напомням, че отдолу виждате линкове и към социалните ни мрежи в Facebook и в Instagram, като особено в Instagram ще получавате нотификация за всяко следващо видео. Трудно се говори наистина след такъв матч, видяхте, опитахме се. Другата седмица все още не сме решили дали превюто ще бъде отделно видео или ще бъде един лайв. Ще ви кажем допълнително, просто ще видим как ще го решим с Тошко, но все пак, колкото и малка да е, надеждата умира последна. Утрото е по-мъдро от вечерта, както е казано, и тогава ще гледате видеото и сигурно ще сте много по-мъдри, отколкото съм аз в момента. Въпросът е и да не тръгваме в някакви братоубийствени войни сега вътре, един харесва един, друг не харесва друг, защото това по никакъв начин не помага. Все пак има и реванш, така че до тогава сме длъжни да бъдем обединени и да вярваме, че е възможно все пак нещо да се промени. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!